Последните 2 години на пазарите наблюдаваме това. Помня добре началото на сегашния биче пазар или момента, в който старите кучета, по подобие на тези от клипа, почнаха да гонят мечките от пазара. Между другото, старите кучета, това е термин за компаниите от Dow Jones, които теглят пазара и носят стабилни доходи на инвеститорите от дивиденти и от покачване на стойността си. Преди 2 години точно някъде беше една конференция голяма на инвеститори и аз бях поканен на панел, който дискутирахме бъдещето на пазарите, заедно с още 4 колеги. Този разговор, естествено, основната тема винаги е какво да очакваме следващата година, макар и това да не носи някаква стойност, но аз тогава засегнах темата, че вероятно може би през октомври дори сме стигнали дъно, защото имаше, това беше всъщност някъде началото ноември, имаше известно покачване и си спомням, че всички останали бяха на обратното мнение, че пазарите ще спадат и когато изразих това странно оптимистично виждане, бях посрещнат с усмивки от колегите и така директен въпрос, ти да не си се набълбукал с акции. И няма да призная, че емоцията не беше така от насмешния въпрос, хич не ми беше приятна и това е нормално. Ние винаги гледаме, се стремиме да се придържаме към стадното мислене, защото е много трудно да имаш виждане различно от това, което имат хората около теб. Въпросът е, че адски е трудно да имаш различно виждане, защото има притеснения и в крайна сметка по това време много беше популярно на Майкъл Бъри, известния от инвеститор от Big Short, който е вечно шорти, беше дал една прогноза някъде точно около дъното на пазара, че може да очакваме още около 50% спад. Да, 2 години по-късно това, което виждаме е, че сме около 50% нагоре, даже от най-ниските стойности, които бяха преди 2 години, сме на 60%. От много време има нещо друго, което е важно. Смятам, че пазара е в зоната на оптимизъм. Ще припомна това, което Темпълтън с легендарната си фраза казва, е, че и тя между другото много работи така за последните 100 години. Едно описание на пазарите, специално на бичия пазар, пазара на покачване, това е когато имаме една 20% ръст. Бичия пазар се ражда по време на голям песимизъм, расте в скептицизъм, озрява в оптимизъм и умира в еуфория. Затова казвам, че се намираме в момента в оптимизъм. Наистина рязко се покачиха 2 години по 25%. Това е много сериозен ръст на фона на всички останали активи. И причината и всъщност и на икономиката и заради това се смята, че тези ръстове не са разумни. Знаеме, че S&P дългосрочно, дори след инфлацията, защото тези стойности са преди инфлацията да се отчете, някъде около 10%, така че е доста над нормите. Въпросът е какво може, в тази ситуация всеки инвеститор си задава какво може да очакваме от тук нататък. Особено сега около тези толкова важни президентски избори, за които ще спомена някои фактори, които не се отчитат. Но има 2 неща, които трудно може човек да каже, добре, каква е разликата между оптимизъм и еуфория. Еуфория е когато така, може да го разделим, когато виждаме адски много IPO-та. Тоест всички компании, които не са публични, те винаги смятат, че са по-скъпи от това, което инвеститорите им дават и виждат, че някой им казва, знаеш какво, на борсата става много яко, дай да качиме, защото там ще получиш много високи оценки. Нещо подобно имаше точно преди около 3 години, когато с паковете компании, които нямат никакви стабилни доходи, успяха да получат милиарди оценка от инвеститорите, само заради това, че бизнеса им е
Тоест, те имаха приходи, но нямаха печалби, но един вид, ето сега, тези приходи ще станат печалби. Така че в момента това го няма и което за мен е ясен индикатор, той има и много други, но това е един от ключовите индикатори, когато може да очакваме, че се достига връх на пазара и когато има адски много IPO-та. Така че това е едно от нещата, които ако може да запомня от това видео, е, че нали, има още пространство за покачване поради тази причина. Естествено, другия фактор, който вечно ни стои, но това според мен е много погрешно, е да очакваме някакъв черен лебед. Така, последният черен лебед беше около пандемията и не самата пандемия, ами безпрецедентното решение на правителството да затворят икономиката. Сигурно си спомняте, сега бяха спряни буквално всичко, дълго време нищо не работеше и това естествено доведе до така, една изкуствена, много дълбока рецесия, обаче този меч пазар, който се получи следствие на това, беше много кратък, защото пък имаше безпрецедентно от друга страна наливане на средства от Федералния резерв, от федералното правителство, раздаване на чекове, които хората нямаше къде да харчат и основно насочиха към борсата под формата на хазартни залагания и изкупувания и получиха се такива ни покачвания, които нямат нищо общо с фундамента до този момент на пазарите, защото в крайна сметка има логика на пазара, няма как едно нещо да расте, защото ще има много хора, които ще заложат чрез шорт да бъде на спад на акциите. Но така ли иначе да очакваме поредния черен лебед е трудно. Нали? В някаква степен може да си кажем, че президентските избори ще бъдат някакъв такъв фактор, който да объркат картите. И това, което в момента всички са концентрирани върху Харис Тръмп двубоя. И сега последните изследвания показват, че по-скоро Тръмп ще спечели изборите, но никой не се знае. Има различни толкова са активни тези избори, че не е ясно какво ще се извади от компроматната война до последния момент. Но има едно нещо друго важно, което трябва да се има предвид и това е Конгреса и т.е. Камерата на представителите и Сенат. Тези две, т.е. тъй като властите в щатите трябва трите системи да получат консенсус, т.е. президент, камера и Сенат, да имат единно виждане по въпроса и естествено, когато много винаги или камерата се държи от демократите, или Сенат се държи от другата партия. Сега обаче има някакъв вариант, в който и трите власти да попаднат демократите, което може би ще бъде така най-лошия вариант за инвеститорите, защото тогава демократите няма къде да ходят. Ще трябва да приложат всичките тези закани за увеличаване на данъците, свързани с капиталовите печалби, да ложат този данък, който предварително да се таксува capital gain, т.е. нарастването, независимо дали си продал или не продал, което ще кара много хора да продават, за да си плащат данъците, защото няма откъде да взимат пари. Тоест, че при едно такова развитие, когато и трите власти са при демократите, наистина ще бъде вариант, в който на пазарите няма да очакваме нещо добро. Той ще има сериозна корекция. Така че това е едната сила. Другата е нещо, което според мен не се разбира и всеки път говорим. Това за изкуствения интелект, големите езикови модели, които реално са изключителен фактор в момента американската икономика и S&P да расте, защото всички компании в Америка, които са ключови, инвестират изключително много, въвеждат, което тези системи за нов начин на управление на компанията, които макар и да се твърди, че много малко ще намалят разходите и оттам незначително ще покачат маржа на печалбите на компаниите, това не е много ясно, защото се вижда, че изкуственият интелект всеки един ден става все по-добър и по-добър, така че в крайна сметка инвеститорите не се интересуват какво е било в миналото, какво ще бъде за напред в рамките на 3 години до 5 и там тези години се очаква много голям бум, който съответно може да доведе до много засилване. Така че дори президентските избори, дори данъците, това
може да видим някаква корекция, но не е сигурно, че това ще доведе до началото на дългосрочен мечи пазар. Друг въпрос е, че мечите пазари по принцип не са дългосрочни. Това, което исках така да ви покажа в това видео, последните бичи пазари в рамките на 50 години и тяхната продължителност. Особеното на тези бичи пазари е, че ако те са преминали 2 години, това може да очакваме, че ще бъдат поне около 5 години тяхната продължителност. Това са, знаете, в Америка на всичко правят статистики и тези заглавия започнаха да се появяват точно тъй като 2 години направи пазара тук преди няколко дни. Какво означава това за нас? Ни означава в момента сме на около 50-60% ръст като доходност на този бичи пазар. А знаем, че ако още 3 години дори да има нагоре-надолу, това може да очакваме значително още покачване. И ето може да видим, най-дългия е бил 12,3, който е започнал от... Ето ги тук са разпределени от 84 до 80, от 82 до 87, от 87 до 2000 година. Това е най-дългия цели 12,3 години. След това има голям срив от 2002 до 2007, където е другата финансовата криза голяма. Той е също така сериозен, след което има един доста продължителен 11 годишен ръст и в момента се намираме в 2 годишния нов пазар, който започва в 22 година по квалификациите. Така че този ръст, който виждаме тук, заедно с всички тези други неща, ни дават някаква представа какво може да очакваме. Статистиките са точно за това, да ни дадат някаква идея, но в никакъв случай на базата на това не трябва да правим решения. Но е факт, че пазарите се движат дългосрочно и когато се навлезе в един такъв пазар, бичи, може да очакваме наистина една такава продължителност от поне 5 години. Знаеме, че еуфорията е нещо, което също дори да навлеземе, може да продължи няколко години и това е най-трудният период за оцеляване, защото виждаш как, ако ти си излязнал поради разумни причини, пък пазара се покачва още една година и то най-много се покачва пазара в последния момент. Така че е много трудно до човек да устои или пък да продаде и да гледа спокойно как тези негови активи, които е продал, се покачват толкова много. Така че това е, което беше като цяло най-важното. Ако всъщност това видео ви е било полезно, вероятно и това как да откриваме добрите компании и добрите инвестиции в мечи или бичи пазар, което аз ще оставя тук, ще ви бъде също много интересно. Така че ще се видим там.